Направих тирамису с мента и шоколад. Много голяма вкусотия, обаче не е красиво. Не ми стигна кремът. Сега втори път не ми се прави, само за да дам една рецепта. Ако държите повече на вкусът, отколкото на видът, останете с мен и вижте как го приготвих. Приготвих го за 20 минути, наистина беше много вкусно. Съветвам ви да купите италиански савоярди. В описанието на видеото ще намерите всички точни съставки. А ако не сте видели моята рецепта за сироп от мента, който се приготвя за 3 минути, ще ви оставя рецептата в първия фиксиран коментар под видеото. Първо ще разбъркаме маскарпонето с малко захар. Когато изваждате маскарпонето от кутийката, остава отдолу една водичка. Тази водичка ще я изхвърлите. Внимавайте да не падне вътре в съда, в който ще разбърквате. Ето я. За да не ви стане рядък крем. Ще го поразбием малко, защото той е доста гъстичък. След което ще вземем един миксер и с миксера разбиваме маскарпоне и захар. Животинска сметана използвам, винаги животинска, не подсладена. Започваме да разбъркваме сметаната, след малко добавяме последователно пудрата захар. Сметаната трябва да бъде разбита до полуготовност, след което я смесваме с маскарпонето и разбиваме докато се получи гъст хубав крем. Сега ще си примеря сиропът от мента. Само 50 мл отиват, защото ме е страх да не стане рядък крема и съм си приготвила зелена боичка. Искам да постигна точно цветът на лате мента. Мляко с мента. Капвам няколко капки, докато ми хареса цвета. Разбивам хубаво, крема да се получи така гъстичък. След което в един пош слагам една част от крема, която част ще ми послужи за украсяване отгоре. Слагам капки шоколад, защото искам супер глизотия. Тези капки шоколад са били за известно време в фризера. Разбърквам добре. В един биберон, в едно шишенце, слагам малко мляко с мента на вкус. Отдолу слагаме малко от крема върху съдчето, което сме си избрали. Вие ще ползвате само една опаковка от савоярди и ще ви стигне кремът. Намокрям савоярдите, не е нужно да ги потапяте, може и да ги намокрите така. Отгоре слагаме крем, като го разпределим хубаво върху всички савоярди, бишкоти на български. Може да ги отчупите, за да покрият хубаво съда. Едната страна насам, едната страна натам. Едната страна хоризонтална, едната страна един ред вертикално. Начупвате ги, пак ще ги полеете с прясно мляко с мента. И след което отгоре съм украсила с розички. И тези розички се сетих после, че ако ги бях размазала, кремът щеше да ми стигне. Много ми хареса, отгоре съм го поръсила с какао. Ако след това грозно тирамису все още ме следвате, значи вие сте герои. Ето го и разрязан отвътре да го видите. Трябва да си почине поне 4 часа в хладилника преди да го режете. Благодаря ви, че гледахте и днешното видео. Поздрави от Рим, бачи и абрачи и до скоро!